Здравейте, приятели! Това ми е новата пратка от Илиян Божанов от Фейсбук. Отворила съм я предварително, защото ми е трудно с една ръка. Да видим какво има тук. Имената ще ги напиша отдолу под видеото. Той има бележчица. О, боже! Това е най-маничкият кактус, който съм поръчала от него. О, само да видя да фокусира. Ето го. Какви бодли само, а? Мъничък, но с бодли. Само да видя. Гимнокалициум ахирасенсе. Ако съм го произнесла правилно. Ето така ще го сложа тук. Да не ги объркам. И следващия. Имената са им сложни за произнасяне. Ето го и този сладур. Това мисля, че беше. Момент само. О, как ми фокусира. Сукоребуция, рауши. Много сложно. Надолу ще го напиша. Ето и нея тук. Много хубава сукоребуция. Трябва да видя какъв ще е цъфтежа. Много хубава. Дано се прихване, защото сега е края. То не е края, 10 септември. Обаче аз октомври ще трябва средата най-късно да ги пребера. И не знам дали ще трябва да се прихвана от тогава. Дано оцелеят. О, този е разкошен. Ето, красота. Много е красив. О, вижте! Подарък Трихоцереус. Ох, не мога, оранжев. О, супер! Оранжев Трихоцереус. Разкошно. Разкошен е. Само, че защо така не ми фокусира камерата? Ето го. Трихоцереус. Супер! Оранжев. Имам си и подарък. Мерси много, Илияне. Оле, това какво е красиво! Вижте го! Това мисля, че беше сега тефрокактус ли беше? Тефрокактус Александери. Да, значи съм познала. Да, такъв нямам до сега в колекцията ми. Да видя и най-голямия. Ето го. Ще махна тази кутия да не пречи. Ето така ще ги нареда. Ето и най-голямия подарък. О, как боцка! О, ето. Ехоцерел ли беше това? Ето бележката. Ето го голямия. Красавец.
И това е. О, Боже! Ехоцерел тригогиатус. Ох, не мога да го прочета, ще ви го напиша после отдолу. Това ми е поръчката. Като ги насъда, ще ви ги покажа вече в саксийки. Ето ги. Ето ги. Красавците. Ето ги вече насъдени. Красавци. Саксийките на някои са ми малко голями. Но нямам други в момента. Ох, тази много ми хареса с окоребутия. Тефро както са. Какви водли. Мерси много, Илияне. До скоро, приятели!